Здравейте! В днешното видео ще ви покажа един много женствен грим според мен. Той е в топли тонове. Не съм се съобразила въпреки сезона, че е зима, но това не ми пречи да нося гримове, които да са в моя стил. В такъв смисъл да са розови и все подобни женствени цветове. Затова, ако искате да видите какъв грим ще ви покажа, останете с мен. Ще приближа камерата, за да може да се види как по-добре нанасям цветовете. Така. Първо ще започна с основа за сенки, която ще нанеса върху цялото око. Нанасяме под окото, тъй като обичам да ми е нанесено върху цялото око. Така, нанесохме. Така. Сега ще нанеса във вътрешната част на окото, ето този бял матиран цвят. Този. Ще го нанеса във вътрешната част на окото, както казах. Така, когато нанесем този цвят, върху целия клепач ще нанесем тези жълти сенки, които може би, както виждате, жълти сенки. Ще ги нанеса върху цялото око, но няма да прекалявам много да влизам във вътрешната част на окото с жълтото, тъй като нанесохме бял точно там и не искам да прекалявам много с цветовете. Така. Така. Сега ще нанеса този жълто-розов нюанс в сгъвката. Както виждате, нещо като жълто-розов. Така, както казах, нанасяме го в сгъвката на окото. Така е грибът. Тъй като малко по-нагоре нанесох, просто с плещенина, тъй като според мен много. И сега с по-малко четка ще
разнеса този розов цвят. Както виждате, нанасям в началото розов, а само в края на сгъвката нанасям розово, за да може да стои по-цветно и интересно. И този матирано кафяв цвят и то ще го нанесем в сгъвката. Но този ще го нанесем някъде тук, където нанесохме и жълто-розовото, за да може да стане и леко тъмен блясък да има. Така, аз няма да прекалявам лично, тъй като според мен толкова ми харесва. И пак ще го размажем. И така. И това е. Ако искате, можете да нанесете и други цветове. Може да не използвате точно тези цветове. Така. Аз ще довърша лицето, но няма да прекалявам много, тъй като гримът според мен е прекалено цветен и няма нужда от много грим. Тоест, като бронзан, просто ще нанеса съвсем малко. Тази розовата. Този розовия цвят, който на мен много ми харесва и няма точно сливащ се със цвета на кожата, тъй като аз ви казах, че според мен гримът е достатъчен с тези цветове, които имам. Ако някой друг мисли, че този грим заслужава с бронзан тирош, нека пробва. Така. И така, тъй като аз нанесох само в половината част, но това не ми пречи, само тази част е гримирана, тази не е, но дано поне гримът ви е харесал. Ако искате, можете да добавите изкуствени мигли, може да добавите спирала, но аз го оставям така, тъй като не знам, на мен така ми харесва. И това е, дано видеото ви е харесало, най-вече гримът. И ако имате някакви въпроси относно гримът или относно видеото, задайте ме ги долу в коментарите. Ще съм изключително благодарна на всеки, който има въпроси към мен. И това е, дано видеото ви е харесало, най-вече гримът, както казах. И до скоро!